Добър ден, добър вечер или каквото е при вас и добре дошли в днешното видео. Да, връщам се след един месец. И днешното видео ще е на Ice the Horror Game. Виждали сте сигурно ето това видео, което качих преди почти година вече. Вече на една година. И там не успях да мина нивото. И не ви показах ви един бък. А днес ще ви покажа още един бък, който много сигурно ще ви закефи. Ако не искате да пропускате контент в канала, нищо че започва контента да се появява веднъж на високосна година. Но както и да е, ако не искате да пропускате контент, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала, братлета. Абонирайте се за канала, защото скоро ще започвам да качвам тук. Да качвам точно тук. И без да размятам повече лукуми, нека да започвам. И нека да започвам. И така. Намалиме мазиката. И няма да играем на нормал, ще играем на арт. И преди това, и нека да натискаме play. Това сте го чели в миналото видео, нали? И както е в миналия път, тук трябва да съберем 30 турбички и да избягаме от изхода, да се крием когато тя е наблизко, и така, и да събираме, да гледаме мапа и да събираме очи, за да се предпазим. И да натисна някой бутон за продължаване. И искам тук да няма турбичка. Няма чолмач. Защото понякога и в тази стая стартиращата се спалват. Сега не е толкова крипи, но крипи си е малко, крипи си. Чакайте тук, че е много ме. Здрасти, това гадно усещане. Само се моля да госпожа Виктас. Вау, не. Чуй си на горния етаж. Значи не може да се свири на пианото, а? Те. Ако знаете бъга от миналото. Вот опът се възнете малко се пътна. Братле, защо не мога да се кача на тъпя полирай, въпреки че не ме интересува. Само трябва да дойде насам, за да избягам на горния етаж. Чакайте съвсем. Значи, ще изчакам и ще се върна. Ето я. Така. Тя освен да обикаля на друго нещо, не може да прави, ще се върна когато идва насам. Надолу.
Как влезна тука, бе? Фак! В буквалния смисъл. Дай да пина малко коладичко. И... да се върна. Значи, искаш да кажеш, че... Айде, бягай тука. Да. Спираме. След един месец, откъдето ме нямало е доста куче да се свърши. Все повечето ще... Ако изобщо някой го каже, че... се вържам аз. Няма. Мамо, това всичко разтреперва. Айде бе, вземите по толчо. Дай. Ето я. Омага, аз тя хвана. Значи, човек, аз викам, няма да се спеса от тази. Не ме казва, че това. Отдава една сам. Ако беше за полза на сам, аз измъкнах буквално на коса, братле. Еми, ще се върна, когато дойде. Ето. Бързо към долния етаж. Бързо насам да вземем всички тръбички. 8. Защо се изморяваш, бе, брат? Кога не смисъл на това? Аз разбрах, че няма ключа. Аз когато искам да се върти на третия етаж, тя не се върти. Тя се върти тук. Когато не искам да се върти на третия етаж, тя е там. Само е ладно тук да мога да поема на другата страна, моля ти се. Че останах с едно очо. Давай, че тя ме преследва отзаде. Че става holy shit. Мамо, какво стана, бе? Качи се тук. Бъди на спокойно и тихо място. Дай да знае, че съм тук общо, братле. Майко, това ще влезне устата. Като ми списа товара, беше ужас. 12 часа на телевизора. Сега си спринтираме очото. Да имаме очо за всеки случай.
Брат. Това е... Супер, добре сме минали обаче. Вижте какво ме очаква в тъпия сейф. Нищо, брат. Нищо. Плаших се, сти отдолу. Турбички. Не знам как се правиш толкова бък. Май се правиш от бък, предпочитам тази ръка. Я да видим дали ще стане. Стана! Ето го! Ето го втория бък, който исках да ви покажа. Къде си? Виждате ли цялата карта? Ето го. В буквалния смисъл в момента мога да видя всичко. Лея, къде ходи? Къде отиваш, ма? Отива надолу? Отива натам. Не ми казвай, че ще отида да обиколи стаята и ще се върна. Обикаля си нашата. Виждате ли? Виждам цялата карта. В буквалния смисъл на думата виждам. Цялата карта тука. Напостеляна като... Неква... Ли виждате цялата как изглежда в буквалния смисъл? Човек, това изглежда доста яко. Хемия и виждаш, че не ходи некъде. Гледа колко е бързо. Съпчък на тъпия първия етаж. Strange things. Чакаме да дойде на съпчък. Леле, как спря? Майко, как я видяхте? Видяхте ли я за... Буквално ще го пусна на забавен каданс, за да видите... Да видите... Как спря? Къде си, ма? Къде си, ма? Тя ме преследва, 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 тя ме преследва. Човек, направих бъга, но обаче не го минах. Това не е честно! Ще го минеме. Този път няма да правим бъгове и така, защото миналия път се направих на позел. Сега ще започваме да се... Facebook. Значи искаш да кажеш, че взех ключа за мазето. Благодаря. Много се радвам. Ще започваме сега да събираме очички, такива неща. Все важни неща. Няма да сме фокусирани много към хака. Хака ви го показах. Ако искате да... таковата... Нали да... Мамо... Това игра е доста бъга, бабе, алло. Що започва да трепери всичко? Кога не събирам трубички?
Не се чувствам като най-прецакания човек. Оле. Майко, ако беше влезнала в стаята. Пак се бъкна. Не виждаме дали пак ще бъде. Еми, твоята кожа. Сега си дива и чакаме да дойде насам. Ще се върна, когато идва насам. Ето. Не да, човек! Защо? Турбичка. Не да, човек. Сега ще гледам на къде ще бъде. Как се изпъктах, братле? Право съм страхотен човек, брат. Защо от мен търпели тук? Малко странно, ама се изморявай! Че нямам нито очи, нито нищо за да се. Hello. Няма тропички. Не си сериозно. Не. Бас, работата. Това да изчезнем. Когато поеме на там, трябва да отидем на другата посока. Нямам сега дали ще мине. Пак ли се качи на третия етаж, бе? За ни два. Само гледам. Давай. Взимаш това око, тази тръбичка. Ника фронт. Пич. Не. От 20 тръбички, от 30. 21. Браво на мен, че отидех първо до газето. Взех всичките тръбички. Сериозен, братле, как? Само седи на топ търче, даш бе!
тебе какво ти е тръпички? И аз не знам. 25 има още 5 май на този етаж. Трябва да ги намерим. Къде си, бе? Значи, папи писва вече. Моля ти се, кажи, че има много малко публика. 29. Човек. Не ми казвай, че ще видим играта сега. Точно сега. Това още едно човек. Това човек го вземе записа. Айде, 300 бички. Поеме ли на другата посока, изчезва. Давай. Напускай. Yes! Да, напуснах преди изобщо да канала. Човек. И сега чуйте този. Направихме хака и това, нали, направихме глича, който беше в играта. Направихме глича и все пак беше супер видеото. Даже минахме играта. Нищо, че умрях на 3 пъти. Нещо такова. Умрях на 3 пъти. Това ще бъде днешното видео. Надявам се много да ви е харесал. Да, Nice за Horror Game е за втора година. За първа година пак сме с Nice Horror Game, исках да продължа и да мина играта точно сега. Нали, точно да мина малко време от това видео и да мина нивото на това. Нали, на Ice The Horror Game и да е супер. И това ще бъде от днешното видео. Надявам ви се много да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да строчите харесването и бутона за абониране. Защото тези две неща ви трябват, за да гледате видеята всеки петък от 16 часа. Този път си обещавам да си качвам вече, защото нищо напоследък започнах да имам, нали, да ми прищакват някои идеи, въпреки че тази идея я мисля още от преди 31 октомври, даже я мисля, и мислех да направя видео точно на 31 октомври, ама не така не стана. Но ще си се връщам, ще си играем, ще си правим чаленджи и така нататък. И скоро ще има нов контент тук. Да, така че това ще бъде от днешното видео. И ще се видим в следващото. Айде, чао!